125-та годишнина от първите ботеви чествания отбелязаха днес тържествено в местността Милин камък. Събралите се от цялата страна поклонници на великия българин, представители на общинското ръководство и гости. Далеч преди началото на отбелязването на паметната дата, с песен пристигнаха участниците в националния поход Козлодуй-Околчица. Ние летиме над България, помощ да дадем! Нетърпеливи да вземат място до сцената, застанаха момчетата и момичетата от групата от Бургас и Айтос. Те за първи път вървят по стъпките на войводата и четата му. В групата днес имаха двоен празник. Освен че отбелязваха годишнината от първите чествания, празнуваха и 17-тият рожден ден на техния приятел Пламен Костов. Днес имаш рожден ден. На колко години ставаш? На 17. Честит рожден ден, да си жив и здрав. За първи път вървиш по стъпките на Ботев. Как се чувстваш? Много е приятно. Обстановката е много добра. Абсолютно всичко е страхотно. Да, се надяваме до година пак да дойдем. Кой е най-лошият момент от след като тръгнахте от Козлодуй? За мен няма лош момент. С нощния дъжд не ви ли изплаши? Не. Не е изплашил дъжда. Изморена ли се чувствате след толкова дни преход? Не, даже напротив, чувстваме се още по-отпочинали, още по-свежи, по-добре. Я ми изрецитирайте нещо на Ботев. Не знам, в момента не мога. Съжалявам, сега не мога да се сетя. Защо решихте да се включите в националния поход? Това е едно много приятно и така приключение и решихме и ние да се забавляваме малко. Приемаме като забавление, а не като нещо неприятно. Много е, даже напротив, много е приятно. И вие за първи път вървите? Да. Как се чувствате? Уникално е. Обстановката е невероятна. Всички групи пееме, радваме се. Уникално е. Нямам думи да го опиша просто. До година ще дойдете ли пак? Абсолютно да, ако имам възможност. Страхотно е просто. Аз не очаквах наистина, не бях подготвена по никакъв начин за това, което се случва. Чудесно е. Милин камък е местността, в която Ботевата чета води първото си и най-кръвопролитно сражение. За случилото се тук преди повече от век, разказа Валерия Таршоева, специалист във Врачански исторически музей. Преди 133 години на мястото, събрало ни днес, се разиграва най-кръвопролитното сражение в историята на Ботевата чета. На 18 май 1876 година стар стил, рано при зори, четниците приближават село Баница. Падината на Охуденския мост, нападенията на конните черкески групи от околните села, преследващи четата, се засилват. Когато достига селото, тя е пресрещната от многобройни шайки от черкези и башибузук, подготвящи се да пресекат пътя. Военният ръководител на четата Никола Войновски, завършил военно училище в Одеса, отличен тактик и стратег, за да предотврати намерението на противника, заобикаля с авангарда си селото от запад и успява да завземе Банин връх, Банинска могила, осигурявайки стратегическото предимство на четата над неприятеля. Завземането на Бабин връх дало възможност на основното ядро на Ботевата чета да се изкачи до източните възвишения на Милин камък и от удобна позиция да поеме боя. Четниците дори успели да пренесат голяма част от боеприпасите си. Със значителни загуби, но успява да отблъснат първата атака на башибузука, настъпваща от към съседното село Мраморен. Тръгналите да освобождават България чакат подкрепление от село Баница, но вместо това от към Чирен идва редовна турска войска, въоръжена с две оръдия и далекобойни пушки. Още при първата атака обаче неприятелят е разпилян. Отблъснати са още две атаки, а вечерта четниците решават да пробият блокадата. В сраженията падат убити поп Сава Катрафилов, Атанас Горов, Петър Симеонов Херцеговинеца. Убит е и знаменосецът Никола Симов Куруто. На това паметно място през 1885 година е поставено началото на ежегодните ботеви чествания. Подготвени са от Ботевския организационен комитет, за който се твърди, че е първата неправителствена организация в страната ни. Първият председател на комитета е бившият опълченец и тогавашен кмет на Враца Иванчо Цветков. Днес на това героично място кметът Тотю Младенов награди млади таланти от врачанските училища. Тук на Милин камък вие чухте, което малко се знае все още, тук е първата победа на Ботевата чета.
И въпреки жертвите, които са дадени от Ботевата чета, аз мисля, че тук четата започва да се говори за нея, за подвига й. И искам в този хубав ден, в който сме тук всички, искам да наградиме млади таланти от Враца, от училищата на град Враца, точно тук на Милин камък. С Томче Ботево творчество, грамота и букет горски цветя бяха наградени младите дарования. Признанието е за постижения в различни области на знанието, изкуството и спорта. Първа получихте наградата си от кмета. За какво е конкретно тя? То наградата всъщност си пише за лауреатското звание на Националната олимпиада по философия и за това, че бях избрана да представям България на Международната олимпиада в Хелсинки. Кога ще бъде тя? Тя вече мина. Как се представихте там? За мен задоволително. Цялото преживяване беше неописуемо, наистина. Беше нещо, което си заслужава и хората, които срещнах, останаха за цял живот. Сега се контактуваме с тях. Те са изключително умни, красиви, забавни. Получихте наградата си тук, на това смято място Милин камък. Кажете ми, как се чувствате? Чувствам се прекрасно. Не знам. Уважавам всички, които се занимават с нещо различно и желаят да променят нещата, не да запазят статуквото. По какъв начин тези участници в похода биха могли да променят нашата действителност? Мен лично много ме вдъхновяват. Аз би ги нарисувала. Така са като картинка. Изглеждат толкова сплутени и задружни. Просто много готини хора ми изглеждат всички. Преди прехода към местността Речка, наградени и походници бяха благословени. Осветен беше и курбан. Освещава се този курбан чрез поръсването с тази осветена вода в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин. Преди да потеглят към речка, част от походниците хапнаха курбан, други правиха снимки за спомен. Някои просто почиваха преди 7-километровия преход. Други се насладиха на инструменталните изпълнения и заситниха ръченица.